тези хора са ми... За тези хора са ми вало. Не, както виждате, няма нищо специално, освен... Това на фаршата ми. Това е нещо. И съм, както виждате. Марин. Ето. Така, ще снимам доста клипове с него. Мъжка е. Ще снимам доста клипове с него, но няма да са много. Клиповете ми няма да са много. Така, може да снимам на Minecraft и World. Изберете на какво да снимам. Както виждате, това е мишка и имам още една мишка. Ела тук да Чипи. Той другата мишка ви сте виждали със сигурност в предишни клипове. Както заглежда картина. Така. Кръстих го Джак Септагай. Кай. Не Септагай, Септакай. И му викаме Джак и Шон, нали? Той ме обича и аз го обичам, нали? Това беше за този клип. Исках да ви покажа моята си придобивка. Така че ще се видим, когато се видим.